Здравейте, хора, както виждате, днес играем една игра, но сега, както виждам, е вечер, има чак кендърмани отвънка, това е малко странно. Добре. И тези рекони. И ако сте забелязали, отвънка има ендърман, който ме дразни. Дали да не вземем да го убием? Ама не, той хача по много кръв. Да си вземем ли резервната броня? Да не се вземем ли? Да си вземем резервната броня. Хора, моля ви, харесайте това видео, като го изгледате. И се абонирайте за моя канал. И ако искате още от тези видеота, част, втора част, третата част, някоя си, ако искате да продължа, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за моя канал. И да продължаваме с играта. Къде е този ендърман? Ендърман? О! Жалко, че тая в Майнкрафт. Жалко, че в тая Майнкрафт няма така. Така, ендърперли. А мале, в този звук е. Ой, те е тупенка. Не може ли най-после да го убием, бе? Ох, той е тъпен дърман. Ай, убихме го. Най-после. Че малко край да убием, по принцип. Да си направим печен пържоли. Оле, наши се доядоха. Смейте ми си колкото искате, бе. Аз не съм добре, аз съм психично добре. Да ми се приедат пържоли, смейте ми си. Но поне не забравяйте да харесате видеото и да оставите коментар, какъвто е. Но не забравяйте да харесате това видео. И да видим, да си оставим резервната пуня, че тя е резервна. На спешни случаи. То да имаш резервна броня, по принцип, хубав ход. Да он да не ми се чупи. Бъзикам се и колкът ми се чупи. Имам доста еран. Ако искате да ви покажа колко еран имам. Ай, ще ви покажа колко еран имам. Аре сега да видим. Ако някой е кихнал, на здраве му казвам. Чакай, не беше то чест. Айде. Ето вижте, имам 12 злато. 12 злато, един стак айран и още 36. Сега да видим. Благодаря. Ако искате да продължа, не забравяйте да се абонирате и да гледате моя канал. И просто така дърбъра. И айде, до скоро. Ето, Влабе, какво...